Дина пак. Oh, baby. Ники. Медведица има там, да. О, миленьката. Вече ще скумърцаш. Baby. Ще глуши малкче така. Виж колко малка ръчичка. Виж колко е маничка. Виж твоята каква е голяма и нейната каква е маничка. Защо ли, мамо? Защо те, бебе? Да го сложим ли да спим вече? Да го сложим ли да спи, мамо, бебенче? Или ще му правиш? Нанди ще прави бебето. Да го апаме ли? Апа! Какво е бебенцето, знаеш ли? Какво е бебенцето? Боци. Да го сложим ли на Нани? Да спинка ли, мамо? То трябва да спинка, да стане голям. Няма. Няма да плачеш. Ти не се разстрадвай, мамо. Няма страшно. То плачеш, защото е бебе. Не бойся. Целувка ли му даваш, мамо? Да?